Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. В Хърватия започна събирането на хуманитарна помощ за пострадалите от мощното земетресение, отнело живота на 7 души, сред които дете. Заради труса властите отмениха забраната за придвижване между отделните региони в Хърватия, наложена заради коронавируса от 23 декември до 8 януари. Продължава издирването на затрупани под отломките хора. След опустошителния земетрус, жителите на най-засегнатите градове Петриня и Сисък останаха без електричество и питейна вода. Нощта там също не беше спокойна заради нови, макар и по-слаби трусове. От цялата страна към епицентъра на труса пристигат храна, вода, хигиенни материали, дрехи и одеяла. Видяхме, че имат нужда от помощ. Идват хора от различни места и носят храна и други необходими неща. Как да не се притечем на помощ? За никого не е лесно в такава ситуация. Радвам се, че мога да помогна. Днес ще бъде подписано търговското споразумение между Великобритания и Европейския съюз. Председателите на Европейския съвет и на Европейската комисия Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен ще подпишат споразумението в Брюксел. Британският премьер Борис Джонсън ще постави подпис под документа в Лондон. По-рано посланиците на страните от Евросъюза единодушно одобриха временното влизане в сила на търговското споразумение с Великобритания от 1 януари. Споразумението ще действа временно до края на февруари, защото Европарламентът няма да успее да го ратифицира до края на годината. Очаква се това да стане на извънредно заседание на 23 февруари. Британските депутати ще се произнесат на 30 декември. Новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие са 1438. Направени са 8084 теста, от тях 3703 са PCR, а 4381 антигенни. Положителни са 17,7 на 100 от изследваните. Излекуваните са 2919, а починалите 154 има. Общо 5023 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 474 в интензивни отделения. Правителството заседава онлайн днес. На последното заседание на кабинета за тази година министрите ще обсъдят промените в Кодекса за социално осигуряване и реда за изплащане на втора пенсия. Очаква се да бъде удължена мярката 60/40 до края на март. В дневния ред на правителството е и стратегията за намаляване на бедността. Стратегията е с 10-годишен хоризонт и с фокус на ранното детско развитие. По данни на Алианс за детско развитие, индекса на човешкия капитал за страната ни е паднал с 3 пункта от 2010 година до сега. Според данните на Алианса, дете, родено сега в България, ще развие своя потенциал като възрастен на 61%, при условие, че се радва на пълноценно образование и здраве. От Националната мрежа за децата отчитат тенденция за увеличение на броя на живеещите в бедност сред децата. Техният брой нараства с 6700 спрямо 2008 година, а броят на работещите бедни е нараснал с приблизително 29 000. Няма да има нощен транспорт в София на 31 декември, съобщават от Центъра за градска мобилност. Общественият транспорт ще бъде с празнично разписание в първите 3 дни на новата година. И още информация за ограничения по пътищата в страната. Карайте внимателно при 17-я километър на магистрала Тракия, посока София днес. Има ремонт в аварийната лента. На магистрала Хемус между 381 и 393 километър се полага пътна маркировка. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за топлото, но ветровито време, което ни очаква, сега от Павлета Терзийска. Здравей! Добро утро! Да, пореден ден с доста ветровито време. Умерен до силен южен вятър в страната. Отново има издадено и предупреждение. Жълт код ще видите къде след малко. И доста по-високи температури от обичайните. Започва сега прогнозата. Добро утро!
И днес ще продължи да духа до умерен в източна България и северно от планините и временно силен югозападен вятър. В областите, за които остава в сила предупреждение от първа степен жълт код, поривите ще са до 70-80 км в час. Ще се задържи значително по-топло от обичайното за края на декември. Температурите тази сутрин са между 5 и 10 градуса, но в местата защитени от вятъра между 0 и 5 градуса. Следобед ще е между 13 и 18 градуса. Отново значително по-ниски ще са температурите в северозападните райони. Над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. Значителна ниска облачност ще има над северозападните райони, където ще се задържи тихо. Слънце и в планините. Повече облаци ще има само над южните склонове от Рило-Родопската област, където ще превали дъжд. Вятърът ще е силен до бурен. Остава топло за сезона с максимална температура на височина 2000 метра, около 2 градуса. Валежи ще има на много места на континента, от дъжд и сняг в Северна Испания и западната и централната част на Европа, както и над южните райони на Скандинавския полуостров, докато в централните и северните части, както и в Европейска Русия, ще вали сняг. В Италия и в западните Балкани валежите ще са от дъжд и ще са значителни по количество. Температурите на полуострова ще останат значително по-високи от обичайните за края на месец декември. И утре у нас ще се задържи ветровито и топло. Облачността ще се увеличи и след обяд и вечерта на места, главно в югозападна България, ще превали дъжд. В началото на новата година температурите ще се понижат с 3-4 градуса. Облачността ще се разкъса и ще намалее над много райони до предимно слънчево. В събота и в неделя сутрин на места в низините и котловините ще бъде мъгливо. В неделя, по-късно през деня, както и през нощта, в Западна България ще има и валежи от дъжд. В понеделник вече ще вали на много места в цялата страна. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!